Ти някога замислял ли си се, защо при едни хора всичко се получава, а за други всичко е толкова недостъпно и трудно? Защо едни живеят леко и свободно, а другите тънат в страх, обиди и недоимък? Не, това не е мистика, но не е и случайност. Тук действат законите на кармата. Но това, което повечето хора не разбират, е, че тези закони се предават посредством програмите, заложени в нашето подсъзнание. Всички тези страхове, неувереност и погрешни убеждения не са дошли при нас случайно. Но това не значи, че ние сме обречени на вечен неуспех, страдание и липса на късмет. Това, което е в наша власт, е да не трупаме повече негативна карма, както и да променим нашето отношение към случващото се в настоящето.